Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на втора глава от Грани. Миналият път не се справих много добре, но сега вярвам, че ще успеем да се измъкнем. Все пак ще се измъкна по единия начин, но не забравяйте, че ако искате да видите и другият начин на измъкване, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от ZonBG и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.bg. И нещо изключително важно. На днешният стрим ще има модната GTA 5 и след това ще играем Roleplay. Така че линк към Facebook страницата ми ще може да открите долу в описанието. Идвайте и да се забавляваме. Миналият път пробвах и с двамата, само че този ще го включа само на дялото. Искам да видя как ще се справя само срещу стареца. Пък и все пак това е втората част, би трябвало да играем срещу втория герой. Бабата я имаше и в първата, така че... Плюс че мразя, когато ми е твърде трудно. Трябва да бъде приемливо трудно. Опаля, събуждаме се от зимен сън. Добро утро! Отваряме. Трябва да сложа и другата слушалка, за да чувам по-добре. Ей, нещо се развъня! Ох, боже! Няма нищо по-изневиващо от това да се криеш постоянно и да очакваш някой да те убие. О, какво е това? Дорлок? Той излиза надолу. Дали мога да го заключа? Абе, това що не мога да го използвам тук? Нагоре, нагоре. Бързо, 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 бързо нагоре. Защо няма врати, бе? Къде мога да го използвам това? Той би трябвало да заключи някоя врата. А! Леле майко, бутнах някаква картина. Тук има такова за електричество. Я да разгледаме тези стаи на тук. О, леле майко. Затварям се в тази стая. Ето така. А, прозорец, който е отворен. О, то тук може да се излиза. Ай! Дялото май идва насам. Обаче аз съм заключил здраво вратата. Я да разгледаме. Празни шкафове. О! Сейф ключ! Само че аз не знам къде е сейфа. Добре. Оставям го на леглото. Едва ли ще има нещо в другите шкафове. Точно така. Сега. Да си взема това. Той дядото... Тук ли е? Май го няма. Мога да поразгледам. Това оръжие! Леле майко! Добре. Мога да застрелям дядото, ако го видя. Мисля, че ще успеем да се измъкнем, хора. Щом толкова много направихме за толкова кратко време, защо да не успеем и да се измъкнем? Оп, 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 оп. Това го отворих. Обаче, докато съм клекнал, се движа адски бавно. Така, тук няма нищо, има само някакви клещички. Аз не знам дали ако не заключа тялото някъде... той няма да остане там затворен завинаги. Сега, има един проблем. Ако си оставя пистолета, дялото може да ми дойде от някъде. Затова трябва да го гръмна! Стрелям! Какво? Застрелях го и мина през него! Добре. Добре. Тази игра започва да ме изнервя. Въпреки, че го застрелях, на него нищо не му стана. Той, разбира се, поради някаква причина има имунизация против изстрели. Ще ни трябва спарплък. Тук имаме падлоки. Ама, аз ако не се лъжа, той дядото имаше някакъв ключ на врата си. Така че 100% трябва да го застрелям.
Biegaj. Gaz. Brzo. Pistolet. Nego wzech. Все още зад мен. Ле-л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 е
Добре игра. Добре. Прекрасно. Благодаря ти. Виждам колко много ме обичаш. Тръгнах по стълбите и какво да видя? Дядо. И какво да направя? Ми ще умра, защото не мога да се измъкна. Защото е твърде бърз. Дъртака му. Така. Ох, това скръцна, това скръцна, това скръцна. А, ей, тук е сейфа. Нещо падна 1000 пъти. Този гаечен ключ за къде ли ще ми трябва? Нека помислим. Добре, май се сетих. Така, излизам. Няма го дядо, няма го дядо. Май беше там горе. О, не, бутнах някаква бутилка. Ето тук, ако не се лъжа, мога да се скрия долу. И точно за това място би трябвало да бъде гайчният ключ. Дам. Добре, отвъртях нещо. Оставям го тук. Очаквах да има и някакъв предмет, ама ови няма. Добре. Това май е единственото място, на което мога да се скрия, без да ме убие. Или поне най-лесното. Горе в вентилацията също можеше. Това е медетенцето. Като с него нямам идея как мога да се справя. Така. Оу, аз съм обърнал ето това. Тук има ли нещо? Не. Добре, в банята няма нищо. Оп, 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 оп. Я да видим тук. Добре, изглежда, че повечето неща са на вторият етаж. Имам една идея. Не ме убиваш. Не ме убиваш. Не ме убиваш. Добре. Добре. Ще ти излижа краката, ей. Ще си направя баничка от главата ти, ей. Обещавам ти. Къде отиде са? Я ходи да си четеш вестника и... Ох бе. Така. Ако още веднъж те застрелям и не умреш, не знам какво ще направя с тебе. Така. Ох, това скърца. А! Това трябва да е вулан. Ай, някакъв часовник. Реално, ако изстрелите не работят, мисля, че ще бъде невъзможно да се измъкна. В смисъл, колко добър трябва да съм постоянно да се крия, без да мога да го застрелям при положение, че имам оръжие. Абе то, защо не ми дава да стрелям? Мале, добре, че се усетих. Не! Не! Не, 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 не! Газ, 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 газ. Този път ще се мушна, този път ще се мушна, този път ще се мушна. Добре. Това беше на косъм. Хи-хи-хи. Видяхте ли ключа на врата му? Трябва да го застрелям. Трябва. Хвърлих оръжието. Режа тук. Нямам идея. Мисля, че спрях тока отдолу. Дярото не ме е чул. Добре. Да си взема пистолетчето. Свършихме малко полезна работа. Сега дали с лодката ще се измъкнем или ще излезем през вратата, няма никакво значение.
Важното е да избягаме. Като гледам, май ще ми бъде по-лесно с вратата. Тук няма нищо в този шкаф. Абе, това сянка ли беше? Дядото ли беше? Ей, това е много важно нещо да си го взема. Така. Оставям го тук вътре. Бързо да си взема пистолета. Затваряме вратата. Веднага след това слагаме и туй. Готово. Ключът за сейфа. Къде беше сейфа? Хора, забравих къде беше сейфа. Сетих се. Охо, тук е горивото. Сейфа беше в дрешника. Така, оглеждам се за дядото, оглеждам се. Бягай! Давай, влизай. Спарплък, който ми трябва за лодката. Абе, какво е това, деца, чувам? Някаква музика? Защо? Така, мушкаме го това тук. Волана също го открих. Само, че не помня къде беше. Някой шкаф. Ей, тук ако мога да го затворя дядото, ще бъде райско. Ама той има ключ на врата си. Демит. Това не може ли да го взема просто и така? Не. Трябва ми самото оръжие. Ах да му се не види. Чакайте. Ей, тук е оръжието. Ако си спомням правилно къде го хвърлих. Няма го. Май го оставих в спалнята. Я дайте да не се панирам. Така. Ох, това скръцна. Абе, той не си спомням да съм го махал. Така. Добре. Затваряме. Тези шкафове проверих ли ги? Мисля, че тук беше всъщност... Не е тук. Къде беше вуланчето, бе? Сега трябва само да го застрелям. За да му взема ключа от врата. А дали ще успея да го застрелям, не се знае. Защото играта не иска да го стреля. Добре. Трябва да издам шум, за да го привлека. Ще поскърцам с вратата. Тядо! Трябваш ми! Ева, стои чучело, не моля да го гръмна и него. Ела, бе, малчо. То това май е багясало. Ще ми изяде! Както не мърдаш, изведнъж ме нападна! Застреляхте! Защо? Това е невъзможно. Разбирате ли? Аз го стрелям, той не умира. Затова тук ми трябва кробар. Ми аз как ще го отворя като кробара, нямам идея къде е. Добре. Той тук ме уби. Аз го изстрелях натам. Къде ли отишло патрончето или там каквото е? Някой знае ли? Са, не ми казвай, че си ми изял и патрончето. Оглеждам се за дядо. Да, това е патрончето. Така, вземам го. Искам сега това нещо да дойде да ме нападне. Ела, бе. Ела, бе, дръбосък. Излез. Дядото ма идва. Чук нещо. Стрелям. Застрелям!
Отделя го! Някакъв демон го е обладал. Не, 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 не! Ей, това трябва да се случи с дялото и да му взема ключа. Но не става. Хем аз го застрелях, хем аз настръхнах. Това ме е стресна. Аре бе! Разкарай се! Няма да ти гледам миризливите крака. Добре, аз ще цъкам на телефона, ти си стой тука. Добре, този няма ли да се разкара вече? Хора, чакам го 2 минути. Знаеш ли, че ми лазиш по нервите? Абе, защо очите са му с кръв, бе? Дядо, спокойно бе. Спокойно бе, дядо. И ще го изчакам да му мине пък. Нямаш проблеми, бас, имам цял ден. Колега, виж сега, казах ти, че имам цял ден, ама... малко прекаляваш. Хора, писта ми ще се самоубия. Айде, уби ме като толкова искаш. Не, базикам те. Моля ти взема ключа? Моля? Оп, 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 оп. Не мога. Това ли беше всичко? А, имаме последен ден. Благодаря ти, игра, че си толкова мила и че ми даваш още един шанс, въпреки че този дядка не искаше да се мръдне. И аз в тази ситуация нямаше какво да направя, освен да се самоубия, защото ми писна да чакам. Защо патрона ми е тук? Но то оръжието ми е горе, майко мила! Поне се надявам гадното куче да е умряло. Или там каквото беше. Аз куче му викам. Това пак е живо! Това пак е живо! Ама, то в клетката му може да има нещо. То дрънка на дядката! Видяхте ли го? Имаше ръце! Сега е спокоен. Което е най-важното. Аз трябва да си взема пистолета, да си взема патрона и да го застрелям най-вече. Така, започна да се озърта. Мисля, че ме загуби. А пак ли ме видя, бе? Добре. Най-накрая го няма, но е много важно да го оцеля и да го убия. Или там каквото става. Аз до сега не знам къде се опитвах да го стрелям, ама... ще се опитам да го оцеля някъде в корема. О, но, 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 но! Не ме виждаш! Е са, моментът на истината. Или те стрелям, или не. И бабуняка е тука. А така, нахранете ме, нахранете ме. Играта свърши. Ще ти свърши главата на тебе, игра. Хора, рестартирам играта и пускам само с бабата, защото това ми скъса нервите. Бабуня, калабала, всичко точно. Моля ти се, не си го опвай на врата. Моля ти се. Аз не знам първият път изобщо какво съм направил. Сега вече мисията трябва да бъде възможна. Тук май видях нещо. Нищо не съм видял. Трънки. Бабенце, с тебе се знаем от много време. Печена си. Знаеш, че аз съм добро момче. Не ме наранявай. Абе, къде си скрила всички неща, бе? В банята няма нищо. Абе, тази е скрила абсолютно всичко от мен. На първият етаж няма абсолютно нищо. Нито тук. А, what? Чакай малко са. Няма да се разберем така. Един единствен проблем има с бабата. Че тя не е глуха. А дядото е глух. Абе! Тук една стая липсва. А, не, не липсва бе. Стойте. Ей, тук е. Оп. Я да се промуша. О, кролбар! Така. Сега ще го взема него. Чувам някакви звуци. Ай! Да! Както казах, бабата за разлика от дялото не е глуха. Чува абсолютно всичко. Което разбира се ще бъде проблем за нас.
Добре. Бързо надолу, бързо надолу. А пък ако тръгна да играя срещу двамата и да не мога да го стрелям, е тогава вече направо абсурд. Спар плък. Така, мисля, че бабата чу обаче. Този кръвбар за какво друго може да ми послужи? А, за горната врата. Дайте да слезем надолу и да сложим това. Какво друго ни трябва? Вуланчето, тубата с гориво, ключ и вулан. Къде ли са тези три неща? Нямам никаква идея. Но за 5 дни три неща да взема е малко по-възможно. Ако разбира се, открием и ключа. Бабата е в тази стая. Тя, като гледам, повече време прекарва на вторият етаж, за разлика от дялото, който седеше почти през цялото време на първия. Ай, това чу! Умрях! Окей. Ох! Може ли просто да си счупя главата и да не включа повече тази игра? Какво ще кажете, хора? Замяна на това да не включи играта, да си счупя главата. Бабо, защо не ходиш да правиш баници, бе? Защо ме гониш? Тя дори животното си гали. Ай, как го постави. Ах ти мастия дърта. Как ме видя? Как ме видя? Беше с гръб! Беше с гръб! Бабата използва хакове. Добре, за тази игра ви трябва повече търпение, отколкото аз имам. Започвам много-много да се изнервям. Сега не ми казвай, че поставя още един капан. Е, ти ако искаш, усери цялата къща, бе. Бабата чува твърде много. Дядото не може да бъде застрелян. Как е възможно да се избяга от тази... Нямам думи. Нямам думи! Паднаха ми слушалките. Как е възможно някой да излезе от тази къща? Значи иначе е бавна, а като ме чуе, включва 300! А аз банята проверих ли да има нещо? Да, проверил съм. А. Ключа за лодката. Окей. Не. Това скръцна. Отивам надолу. Бабата ме видя. Бързо. Не видя къде се крия. Няма как да знае, че съм под леглото. Тя се заклещи с вратата. Ох, добре, че поне си тъпа. Тази врата се чу толкова ужасно. Тъй. Оставяме ключа тук. На сигурно място. Не го оставих на лодката, защото може да мине през нея и да падне във водата, може би. Така както гледам! Колко е добра играта. Добре, аз реално как може да се измъкна? При положение, че долу няма изход на лодката. Като правите нещо, моля ви се, направете го реално и възможно. Не казвам, че е невъзможно. Просто тази ситуация беше такава. Долу няма къде да се скрия. Единственото място, където можех да се скрия, тук под леглото. А докато стигна до тук, тя ме уби. Кво е това, бе? А, как се очаква аз да мина са през този капан? Окей, минах някакво. Сега, ако бабата е на втори етаж, ще изчупя главата. Какво е това? Гайчен ключ.
Не, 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 не! Добре, аз дори не съм... Значи, когато дядото е тук... Имам пълен контрол над вторият етаж, а когато бабата е тук, дори не мога да вляза в първата стая. Тази игра е твърде нечестна. А това, ако включа и двамата, и бабата и дядото, според вас как ще се измъкна? Освен ако не го включа на изи, аз не виждам как е възможно това. Или по-скоро ще ми отнеме цял ден. Като аз през това време мога да направя още 1100 пъти по-полезни неща. Ако още веднъж тази дърта скумрия ми дойде отзад, без аз да я чуя, как тя ме чува? Да бе, да бе, ама разбира се! Остава ми само гориво и вулан. И с това и ще си остана. Излизането от тази къща обявявам за невъзможно. Ако не си оправят бъга, с който не мога да стрелям по дялото, аз срещу бабата не знам как да се измъкна. В смисъл, и в първата версия на Грани, аз бабата не мога да я надвия. Това създание чува абсолютно всичко. В смисъл, дърта си бе! Имаш нужда от слухово апаратче. Как чуваш всичко? Padlock key. Това е за най-долу. Ох, това как го хвърлих. Ох, това как го хвърлих. А тя бабата да не е в спалнята си, бе. Ей, това как го обърнах. О, не. О, не. Не, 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 не. А, ще играм на гоненица, ще играм на гоненица, ще играм на гоненица. Няма да ме хванеш, няма да ме хванеш. Ей, по бухалката и колко кръв има. Толкова пъти ми разби главата. Това е ключ за онзи малък шкаф. Едва ли в онзи малък шкаф ще има онези големите неща, които ми трябват на мен, а именно вулан и... Вулан и какво беше друго? Чай сега, къде отиде бабата? Моля ти се, не бъди в спалнята. Добре, не там. Тук няма нищо. Така, нищо. О, о, бързо, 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 бързо. Yes! Заключих вратата. Така. Нищо. И за какво ми е това? И за какво ми е? Като едва ли ще мога да гърмя и бабата? Добре, на тераста има ли нещо? Кроубар ми трябва. Кроубар е долу. Добре. Ами, това, което правим е ръшваме. Не, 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 не! Вие видяхте ли какво стана току-що? Знаете ли какво? Мога да се опитам да думна бабата. Риск губи, риск печели. Така. А, обърках се! Завъртях твърде много мишката. Айде, убивайте ме. Видяло се. Пизда ми от вас. Ако не си оправите тъпото оръжие, не знам. Хора, до тук ще приключвам с този епизод. Един час не мога да изляза от тази къща. Ако този проблем не бъде оправен, ще си сваля най-накрая играта на телефона, като се надявам там да не бъгва. Надявам се този епизод да ви е бил интересен и полезен за нещата, които аз научих в него. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!